Израел се съгласи на временно прекратяване на огъня в южната част на ивицата Газа. За това четем на сайта на Нова БГ. Тази сутрин това съобщава като информация Guardian. Целта е гранично контролно-пропускателният пункт Рафах да бъде отворен с цел хуманитарна помощ от египетската страна на границата да стигне до Газа. След малко ще си говорим с доцент Тодор Чубанов за конфликта, историята на този конфликт. Преди това обаче включваме сега нашия сънародник Ивайло Пенчев, който живее в Израел. В момента е на безопасно място. Здравейте, господин Пенчев. Добро утро на всички зрители. Името ми е Панчев. Панчев, извинявайте. Господин Панчев, Ивайло Панчев. Евакуиран сте, на сигурно място се намирате в момента. Разкажете ни какво се случва и каква информация всъщност достига до всички вас, които все още сте в Израел. На сигурно място сте, отново повтарям, но съм сигурна, че следите всяка една нова информация, която постъпва от властите към медиите, оттам и към хората. Да. Ние сме вече целият кибуц, аз живея в кибуц, с семейството си. Намираме се на сигурно място, далече от всичките военни, цялата обстановка. Да ви кажа честно, два дена нарочно не гледах телевизия, защото е много трудно да виждаш и да чуваш още разкази. За още убийства, и вчера така започнах да гледам отново, но е много трудно да видиш още едно лице, което го познаваш, още един, който е изчезнал, и просто много е трудно. Подготвя се сухопътна операция, която се забавя в момента. За това какво може да ни разкажете, и след това ще стигнем до вашия разказ от първо лице в началото на тези терористични събития. Говорихме с приятели, които синовете са им в армията. Морала на армията е много висок. Всички очакват да се свърши това нещо, да се влезе сухопътно, въпреки че се знае, че може би ще има жертви, но ние сме готови на всичко и израелският народ е много силен, подкрепя всички действия на армията ни и сме готови на всичко, само и само да се свърши това нещо. Замисляте ме дали според хората в Израел всъщност това е единствения начин за разрешаване на този конфликт, военния? Има ли поле за водене на преговори, някакви мирни рамки, които да бъдат установени чрез международната общност, например? Вчера, доколкото чух по новините, че Америка има връзка с трета страна, която не е обявена, която за всичките, които са отвлечени, за всичките хора, които са отвлечени, ще се опитват да ги освободят. Но според мен, разбира се, че трябва да има дипломация и трябва да има, но може да правиш дипломация с хора. Това, което виждаме и което хората са преживяли, те казват, че са животни, обаче друг казва, животните убиват за да ядат, а тези хора убиват от омраза. Господин Панчев, на финала на нашия разговор, съжалявам, че ще ви върна отново в момента, в който на практика се случва терористичната атака. Къде бяхте вие? Какво се случи? Колко бързо реагираха властите? Наистина брой на убитите и на отвлечените е сериозен. Някои от нашите сънародници в Израел разказаха дори, че много техни съседи вече не са с пълни семейства. И не са всички заедно, защото част от тях са загинали. Да. Ние живееме на много близко до ивицата Газа, на 4 км и 700 метра, в малко селище. За наш късмет, не късмет, и за не знам какво ни помогна, може би бързото реагиране на нашата група за бързо реагиране спаси кибуца от влизане на терористи. Разбира се, имаме двама членове на кибуца, които са убити, имаме двама ранени. Но това е нищо в сравнение с каквото е станало около нас. Вчера имаше погребение на кибуц Бери,
и ние говориме помежду си с приятели, с семейства, които познаваме оттам. Стигнало се до там, че е трябвало да разширят гробищата, защото нямат место за 100 гроба. Благодаря ви, господин Панчев, за този разговор и за това, че се включихте в ефира ни. Сега продължаваме темата през историческия прочит на този конфликт.